И здравейте на всички, аз съм Тошко Ливърпул и това е седми епизод на Ultimate Team поредицата ми. Тук ще изиграем един матч, но преди това просто ще сменя Микел Артета с Филани с Микел Артета. Извинявайте, моя грешка. И нека да започнем този матч. Сега първо ще търсим опонент. Малко бавно търсим опонент, но ето намираме. С емблема на Сантуш и състава му е доста добър. Има Жорди Алба и Игнасио Абати, които са бързи бекове, Пирго и Маркизио. Фалкао, един страхотен нападател, който има много финишинг. Карлос Тевес пък е бърз, но кеместрито на някои места не му е много добро. И нека започваме матча. В петата минута Дани Стерич проби от дясно. Обърна се с фейк шот и стреля брилянтно горе в ъгъла. Голите в тази първа дивизия до този момент са доста красиви и ще е много интересно да изберем след края гола на първата дивизия. Сега това е в 14-та минута. Андрей Шурлия получи шанс, стреля, но Виктор Валдиес спаси неговия удар в 17-та минута. Ето бе изведен, но не успя да си спре добре топката. В крайна сметка, след паса с гола на Микел Артета, Дани Стърич вкара втория си гол отново в същия ъгъл, този път долу. Прехвърляме се в 32-та минута. Ето изведе Шурлия Стърич проби на скорост, намери ето, за да можем да отбележим този смешен свети гол, но много важен, защото преднината ни вече е 3 гола. В 40-та минута Стърич отново намира ето, първият му да бе блокиран и после той не успя да добави топката в вратата. Първата им по-сериозна опасност бе в 43-та минута, когато Кай Уокър загиби много детски топката, но Клаудио Маркизио стреля много високо и ние се разминахме с опасността. След излитаната топка, тук виждате ето приборва защитника с глава, успя да излезе на чиста стрелкова позиция, но удара му е встрани от вратата. Прихвърляме се вече в втората част и в самото и начало ето намира Патрисия Вара, който центрира и Андрей Шурле с глава в 47-та минута прави резултата 4-0, който е страхотен резултат за нас. Ние почти сигурно ще спечелим този матч. Обаче нашите атаки не спираха. 55-та Стърич тук не успя да завърши елементарна атака. След това и Самуел Ето не успя. Тук страхотен удар на Стърич, но той премина покрай вратата. Минута-две по-късно ето сега подава към Стърич, който с глава прави резултата 5-0. Просто това ще бъде най-голямата ни победа. Мисля, че в тази поредица 6-2 имаме победа, но тази мисля, че ще я надмине. И пича не иска да дисконектне това, което е хубаво за нас. Тук един много безидеен да отдалече. Ние отново организираме атака. Тук Пуйол бе контузия. Ние то се възползва от това. Излезе сам срещу вратаря и успя да бие по земя лекичко за 6-0. Сега Езикиел Лавец центира и този хедър на Балотели донесе почетния му гол. Балотели влезе като резерва и успя да отбележи почетен гол за него. В 82-та обаче Шурли, аз не иска само Шурли говоря, Стърич сам срещу вратаря отново нямаше как да пропусне и направи победата ни още по резултат на 7-1, невероятна разлика в класите. Така свърши матча. 7-1 срещу Селтик Уинърс. Просто този пич не знам как можеше да е в тази дивизия. Много беше чудно. Това няма никакво значение.
800 конец, мисля, че това ми е рекорда. 600 плюс 200 от EA и ни остава само една единствена победа, за да сме сигурни, че ще играем отново в първа дивизия и другия сезон. И това беше от мен, Тошко Ливърпул, за този епизод. До скоро!